ново видео. Hi guys, welcome to my video today. My sister is saying this is husband. No, it's mine. This, but it's the type of man. Someone's the different kind of man. You know, pescadores сега сме горе към моята баба, она тук сме. И не според този филм с моята баба и нейна баба снима две баби, едно и две. Не, две баби. Сега ти казвам, моето видео много е, до тук е. Тук е. До тук е. До три. Един, два, три, четири. Четири е. Чакай, пак спомня. Един, два, три, четири, пет, шест е. До тук е. До тук е. Мене ми трябва да отиде до тук. Трябва да отиде до тук, трябва да отиде. Ама не знам, защо имам, я имам само 3, я имам само оставено. Това, сега ти покажам, сакаш! И утре ти покажам, тя няма, ако няма майстри, това е за сега ти го покажам. Тук, и епе го! И може да го видите, защото я го пусти за снимане. Ама не може да ми слуша, защото сборам. Хъф, само да кога снимам да ми слуша. Хъф, кога сборам няма да ми слушне. Така, да го изгъсвам сега. Пип, изгъсни. Да ще направи така го изгъснам. Ама така прави. Види, това може да ми направи. Кача работа и закачина. Това е закачина. Ами да се не ми е, само я много видео правя. Не е в колко видео снима. Comment below you want to go to my video channel. See my videos every day. You forgot my videos? Ако you forgot my videos, скажи Стефания да videos. Пиши Стефания, ако няма да пишеш, не да запишеш, comment below Стефания. Къде той татко и на моята майка на сестрати, и твоята баба, и твоят татко, и твоята дедо и да ти помогне. Okay, guys. До тук е още, до тук е, Ете ми се разброима, моята баба е тя. Ете дадам. И само така ги мисля, отите само така, like and subscribe to my channel, guys! Стефания на видео! Як снимам от TikTok, още една минута. Добре.